В контролна среща играна днес на стадион Българска армия. ЦСКА победи македонския Вардар с 4 на 0. Платини откри за червените в 30-та минута, а в 43-та Петър Стоянов удвои аванса на домакините. Стоянов отбеляза втория си гол в мача в 59-та минута, а малко преди последния съдийски сигнал Антон Карачанаков оформи крайния резултат. Следващата събота ЦСКА е домакин на Славия в мач от 9-я кръг на А група.